на финала ще ви разкажем за най-новия български детски филм, случаят Тесла. Победиха ли скаутите върколака от Витоша и какво е откритието, което може да промени целия свят, разказва Станчо Станчев. Благодарим ви, че се съгласихте на този невиждан експеримент. Ученици и скаути да лагеруват заедно. Много приключения, опасности, емоции и не на последно място – наука. Това очакват зрителите на случая Тесла, най-новият български детски филм. Момче гений на физиката и артистично момиче ще пренесат зрителите на скаутски лагер в Витоша, за да ни разкажат история за приятелството и смелостта. Аз съм Поля Иванова и съм в ролята на Рая, която е много енергично и импулсивно дете. Моят персонаж се казва Тони. Лятото той бива изпратен на лагер. Той отива с невероятен неприязън, смятайки, че това ще е най-лошото изживяване, през което може да премине, но се оказва едно невероятно изживяване за самия него, за Рая също. Той работи върху експеримент, свързан с Никола Тесла, а именно прокарване на безжично електричество. В момента Мартин е 9-ти, а Поли 10-ти клас. Снимат филма преди 2 години, а техните герои се познават още от предишния филм на екипа, случая Кюри. Пред какво се изправят двамата тинейджери този път? Дори в живота се получава така, когато двама човека са доста различни, може би тогава се привличат повече. Всичко започна от едно момченце, едно момиченце още от случая Кюри, които въобще не се харесват и не се понасят. Стигнаха до всъщност за това приятелство, което успяха да изградят. В случая Теслата минава през изключително много перипетии, е поставено със сигурност на карта, но устоява и това на зрителите. Съм сигурен, че ще има много интересно да го видят. На скаутския лагер младежите преживяват куп приключения. Едно от най-големите е игра, в която един отбор минава през препятствия, докато другия го пръска с вода. О, това беше най-яката игра от всички, може би, които трябваше защото да направим. Защото той не беше на дъската. Да, аз не бях на дъската, аз пръсках общо, защото гледах кой кога се разсейва и веднага с уреда пръскалото по главата. Тази игра беше наистина една от най-яките и на мен много ми хареса. Освен, че изиграва главната героиня, Поли Иванова показва своя талант и в музиката. Саундтрак песента «Заедно с теб» е по нейна музика и текст, а провокацията идва от режисьора на филма Андрей Хаджи Василев. Каза, дори не си спомням дали не беше на шега, защо не напишеш песен към филма. И аз вече наистина се заех с тази задача. Заедно с Георги Стрезов работихме над нея и се получи много сладка песен, много приятелска. Хубавото беше, че точно след пандемията това беше така един глътка въздух, един прозорец за целия ни екип и за децата. Половината деца са от София, общо 31 деца участват в случая Тесла. Така че децата имаха един интересен обмен както в пред камерата на екрана, така и в реалния живот и всички си станахме едни много добри приятели. Андрей Хаджи Василев се утвърждава като един от малкото съвремени български режисьори на детски филми. Тази година дори селектира детската програма на София Филм Фест. За да просперира една нация, трябва да отделяме повече внимание на децата във всички видове изкуства, в спорта, в науката и така ще сме сигурни, че наистина нещата ще се получават наистина добре. Къде ми са детските книжки? Кажи ми, мой прашен съндък. Закусиха сивите мишки с вълшебните букви язък. Абе как може да пишеш, че връбчетата са наредени като кебабчета по жиците? Еми главен бях. А баща ще ми купи колело друг път. Малко изпуснахме традицията, която бяха поставили Гръбчева, Димитър Петров, въобще всички филми по братя Мурмареви. И това е една от мечтите ми да възрода тази традиция. Освен всичко, случаят Тесла е филм за това, че каквото и да преживеем, опора винаги може да бъде приятелството. Без приятелство може ли? Приятелството наистина е нещо изключително важно и за мен без него е невъзможно. Смятам, че
не е задължително да имаш безброй приятели. Дори един такъв ти стига, ако наистина ти е истински и можеш да му имаш пълното доверие за всичко. И смятам, че Тони и Рая са така. Така че това е пример за децата и за всички, които гледат филма. В случая Тесла тепърва ще пътува из цялата страна. Премиерата на филма е на 31 март, но още днес на 18-ти зрителите ще могат да го видят като част от младежката програма на София Филм Фест.